Има кворум, откривам заседанието. Банките на депутатите от БСП за втора седмица останаха празни. Управляващите пък се събраха, за да обсъдят трябва ли отсъстващите народни представители да получават заплати или не. И демонстрираха единство по темата. От ДПС очаквано бяха против и за пореден път разкритикуваха управлението. Тема на коалиционната среща беше и ветото на президента върху промените в изборния закон. Тези срещи се правят постоянно. Просто в момента вие засилихте журналистически интерес към тази среща и затова може би се очаква някаква новина да излезе от нея. Просто няма новини днес и се чуят какво да измислят. Колегиална творческа среща беше, както винаги, само това да я кажа. Утре ще има главно ветото на президента, но утре ще излезем с точно ясно решение. Така че сега господин Цветанов сигурно ще добави нещо. За ветото, ветото. А за правилника, промените в правилника да не се взимат заплати, ако не се идва на работа. И там имаме предложение и на ФСБ, и Атака сме внесли, така че очакваме предвижване. Смятате ли, че тези, които не идват на работа, трябва да получават заплати? Ами, смятаме, че трябва да бъдем солидарни с всички тези български граждани, които когато не отидат и не упражнят правото си на работа, те нямат право да получават и съответното възнаграждение. Тъй като аз идвам от бизнеса, аз не мога да се представя, че някой мой работник или някой мой служител ще каже, че аз ще протестирам срещу методите на работа във фирмата, като не присъствам на работа. Еми, като не присъстваш на работа, ти трябва да бъдеш уволнен. Ето, виждате, че Народното събрание може да работи без БСП. И негативите от тази глупотевина, бих казал, ще се понесат БСП. Парламентаризма не е това, което си мислят някои. Натискане на копчета и обслужваш персонал. В Конституцията има текст за свободната воля на депутатите. Никой не говори, че се занимаваме с дневен ред. Вече месеци наред се занимаваме с дневен ред, чиято задача е само да запълни времето. И това го прави управляващото мнозинство. Да не би да вкарат някой законопроект, който да развали и без това скапания им политически брак с националистите. Ако му позволите, аз да си ходя. Благодарим ви, да. Мнозинството е стабилно. Смятам, че това го доказваме с регистрацията и с започването на пленарния ден. На мене ми се ограничават правата на народен представител. Ако обичате, направете ми коридор да си отида до работното място. Ако обичате.